Бившият финансов министър и вице-премьер Симеон Дянков е тук при мен в студиото. Здравейте, господин Дянков, радвам се да ви видя. Добър ден на вашите зрители. Както се шегувахме най-накрая в нашето студио. Успяхме пак, успяхте, да. Успяхте. Днес всъщност се прибирате обратно в Съединените щати. Също времено пък трима български министри също пристигат там, за да проведат една визита, вероятно със срещи, обаче под така пълно завуалиране, да не кажа и по-директно, отказ получихме от Николай Денков да даде повече подробности и детайли. Какво очаквате, че ще вършат в Съединените американски щати министрите на финансите, икономиката и енергетиката? Денков ще остане. Да. Първо, много неудачно време, защото надявам се, че ще говорим малко по-късно. Пак протести има от днес из страната и място и на финансовия, и на икономическия министър би трябвало да е пред вас, пред камерите, да обясняват този сектор, дали е различен, дали не е различен, колко субсидии получава, дали са забавени тези субсидии и така нататък. Така че много неудобно време е да са там. Предвидимо, между другото, понеже в последните 2-3 седмици имаше подобни протести на зърнопроизводители и въобще на селско-стопански производители в Германия, в Франция, в Италия. В смисъл не е странно. Защо са тези трима министри? Предполагам за разговори по енергийни теми. Просто тримата имат това общо. Преди две седмици там беше министър Тагарев, между другото, в Вашингтон, а също бях там по това време. И неговото посещение беше странно, защото Конгресът тогава не работеше, вътрешният министър беше болен, се знаеше предварително. Един вид министрите отиват там почти като да докладват. Един вид. Едно време се ходеше в Москва, сега изглежда това правителство и решило, че трябва да ходи в Вашингтон за доклади. Тоест не очаквате някакви резултати от тази визита? По-скоро за нещо това конкретно имам предвид. Не, по-скоро това е индивидуални изпълнения, министри, които по този начин се надяват, поне някои от тях, да запазят местата си при ротацията. Захванахте тази тема. Друг ми беше план да започвам с еврозоната и чисто финансовата картина на държавата. Обаче, хайде, почнахме по друг начин и стигнахме до ротацията. Трябва ли да има смяна на министри според вас? И кои според вас, пак казвам и подчертавам, са онези министерства, които заслужават да имат нов министър поради несправяне от страна на настоящия? Вече са минали 8 месеца, така че не беше ясно в началото дали въобще ще се задържи тази сглобка, дали ще стигнем до тук. Стигнахме до тук, което е успех според мен. Аз смятам, че ще успеем и в следващия етап на ротацията. И точно заради това вече става време не само да имаме министри и стабилно сравнително правителство, дали те си вършат работата. Така че според мен трябва да има смяна на някои министри, където се вижда, че работа не се върши. Като например? Икономическия министър е добра тема. Не само за това, че в тая напрегната седмица той би трябвало да е тук и да обяснява как земеделските производители получават много повече субсидии от който и да било друг сектор на икономиката, дали това е правилно или не, е икономическа тема. Но реално в икономиката има няколко назрели теми. Другата е примерно производството, военното производство. Сега е момента, не само заради Украина, а въобще световната обстановка. България има и частни, и държавни предприятия да излиза напред. Това не става. Този министър е един от отговарящите. Не се справя, би трябвало да се смени. Енергийният министър, защо той пътува точно в Съединените щати в този момент? Какво е свършено в енергийния сектор? Аз бих там също се замислил за смяна. Аз говоря само, между другото, за икономически и финансови министри, не за целия тези, които следя. Срещу това пък бих казал предния път, преди няколко месеца, тук се засякохме при вас с транспортния министър. Той според мен добре си върши работа. Министър Гвоздейков, мисля, че се, че се казва. Някои от наболелите проблеми, поне се опитва да се справя с тях. Земеделския министър според мен добре си върши работата при все протестите и така нататък. Но вече се вижда с други думи, кои се опитват поне да правят нещо и кои са се притесняват. Не казвате, извинявайте, но не казвате нищо за финансовия министър Асен Василев и ми е любопитно. Финансовия министър, ще стигнем до еврозоната. Юни, когато така има очаквания, че ще влезем в еврозоната, няма да влезем, ще е негативен доклада на Европейската комисия. И тогава като финансов министър, ако той беше чисто финансов министър, той трябваше да си подаде оставката. Би следвало да си подаде оставката. Асен Василев обаче е и политически лидер на партия и заради това той според мен е по
по-специален случай. Затова аз го слагам по-скоро в категорията ще остане, не толкова като заради финансов министър, а заради това, че е политически и лидер. Министър Тагарев, според мен, също трябва да си отиде, също не се върши достатъчно работа там. Много се говори, но реално, ако сравним, примерно, износа на България в военния сектор, той беше по-голям в 22-а година, когато си спомните на власт беше министър Нинова, която винаги казваше, не, нищо няма да излиза от България. Тогава всъщност изнасяхме повече, отколкото сега. Та на вашия въпрос, трябва ли да има смени? Да, трябва да има смени на тези, които не си вършат работата по една или друга причина. Разбира се, като бивш финансов министър, искам да ви задам въпроса за оценката, която може да поставите на настоящия финансов министър. Какво е финансовото положение на държавата? Поздравиха се премиер и финансов министър на края на миналата година, когато дефицита се падна на 2,2%. Някой каза 2,8%, че не са били коректни, но под 3% се достигна бюджетния дефицит. И това беше голяма хвалба. Да, хвалиха се доста, неоснователно. Това е висок дефицит и той всъщност слезе под 3%, не защото се събраха данъци, напротив, всъщност събираемостта спадна миналата година спрямо предишната година, а защото инфраструктурните проекти, които бяха проектирани за близо 9 милиарда, само около 3 милиарда и половина се случиха. С други думи, понеже не се справи правителството с инфраструктурни проекти, не се похарчи достатъчно. Финансите на държавата са стабилни, понеже 25 години много финансови министри са си вършили добре работата, но е с западъчен, вървят надолу нещата, не са особено добри. И това ще се види в юнската прогноза на Европейската комисия, която, както споменах, ще излезе и ще каже, инфлацията ви е висока, притесняваме се от това как вървят дефицитите и следователно не сте готови за еврозоната. И тогава ще е интересно какво точно ще каже това правителство. Защо нещата вървят зле? Заради лоша финансова политика на властта или защото има едни други предпоставки, които са проблеми и идват отвън? Значи темата, че някакси нашата инфлация, защото това е основния... Е една от тези опорни точки, които, за съжаление, премиера Денков, който не е икономист, не е финансист, често използва, което няма как да е вярна, защото нашата инфлация се сравнява с инфлацията в останалите държави от Европейския съюз. Не само от еврозоната, от Европейския съюз. Всички те могат да кажат същото. Ние внасяме основни суровини като храни и като енергия, става въпрос за Португалия, Испания, Франция и така нататък. И няма как само в България това да стига до по-висока инфлация, в останалите европейски страни да не е висока инфлация от това. Да, има външни фактори, но те влияят еднакво върху цяла Европа. Така че въпросът е защо с тези фактори нашата инфлация е двойно по-висока от средната в еврозоната в момента. Отговора за това е, защото не това правителство, но предишното правителство, в което Асен Василев също беше финансов министър, направи редица грешки и сега се плаща за тези грешки. От това, което казвате, да разбирам, че оценката за финансовия министър към днешна дата не е положителна. Не особено висока, макар че напоследък поне по-малко се говори, което е добре в финансовото министерство и аз го научих така с времето. Все пак само няколко месеца са били на власт някои от министрите. За Асен Василев това не е така. Той е бил в министерството преди и би трябвало много по-внимателно да говори и за влизането ни в еврозоната, което в момента не е така, и за успехите, тъй наречените успехи на това правителство, които не са успехи. По-зле сме от предишни години в дефицит. Как да се овладее инфлацията? Ето вчера чета в един от сайтовете, в следващите месеци много от цените ще паднат. Причината е, че за първи път има реална възможност да влезем в еврозоната, но за да се случи това трябва да изпълним едно важно условие. Инфлацията да е по-малка. Инфлацията в малката потребителска кошница, прощавайте, за последните 12 месеца да бъде с не повече от 1,5% пункта, по-висока от средната инфлация на трите страни в еврозоната с най-добри показатели. Да, това е формалният критерий, един от формалните критерии за влизане в еврозоната, който ние не изпълняваме на този момент. И още нещо ви казвам, по отношение вече същинския ми въпрос, е, че по информация на колегите от Офнюс, сред всички политически партии, които са за приемане на еврото, има съгласие да се вземат мерки това да се случи. Това да се случи, да паднат цените, т.е. да се овладее инфлацията.
Така ли се овладява инфлацията? Може ли да се овладее? И отговорът е не, защото инфлацията все пак е по-средносрочен процес, така че не може просто ние сега като се съберем и да кажем правителството става въпрос. Дайте до юни да видим какво можем да измислим. Звучи да... политически механизъм по-скоро, отколкото икономически. И просто е невъзможно в такива кратки срокове. Този разговор трябваше да бъде преди 8 месеца, като се създаде това правителство, ако те бяха сериозни за влизане в еврозоната. Според мен, големите политически сили всъщност не са особено сериозни за влизане в еврозоната. Звучи добре, но редица стъпки, които можеше да се направят във времето, не са направени. Сега вече е късно. Да, могат да се мислят за някои стъпки, но има и контрастъпки. Примерно, миналата или по-миналата седмица, големите мобил оператори обявиха за мен изненадващи увеличения, като големина става въпрос, на цените на телефонните услуги, на мобил услугите. Това не е работа на правителството, но това е работа на регулаторите, КЗК, КЗП. Да се включат и да кажат откъде, на къде вие ще увеличавате сега. Обяснението е с инфлацията, просто проинфлационна политика. Това обаче в голяма част от държавите в Европейския съюз е забранено. Точно на мобилните оператори те да използват инфлацията като обяснение, защото те имат съвсем различни начини на създаване на цените си. Нямат нищо общо с средната инфлация. Същевременно виждате обаче, че ние тук с не просто един регулатор, с няколко регулатора имаме проблем. Проблем от гледна точка на новоназначаване на ръководство и така нататък. Тепърва ще видим политическите разправи по темата. 16 регулатора с нови ръководства и регламент, който се чака да се разпише от политиците. И най-важното са се изтекли мандати. Не, просто, просто КЗК, КЗП, примерно, които в момента би трябвало да действат за намаляване на инфлацията, ако въобще някой може да се справи с това, с по 2-3 години изтекли мандати. Всъщност това са регулаторите, през които може да се прокарват инструментите за овладяване на инфлацията. Това да, говорихме за инфлация и точно така. Това са двата регулатора, Комисията за защита на потребителите, Комисията за защита на конкуренцията, които би трябвало да гледат сектор по сектор и да кажат откъде на къде мобилните оператори ще вдигат сега цените. Откъде на къде някои в други сектори ще вдигат цените с претекст инфлация. Разбрах ви. А част от този план, той е в посоката си политически, от това, което аз чета и научавам, разбира се. Ще попитам и политиците, утрешния ден е пленарен, така че имаме възможността да говорим с тях. Част от този план, вероятно, е неочакваната отмяна на таксите на студентите за висшите учебни заведения. Подозирам, че сте се запознали с този въпрос. Как ви звучи това? Позитивно, но не напълно или... По принцип добра идея, но тя се прави точно, събрало се министерството, различните министри и си казали какво можем да направим в кратки срокове, за да намалим инфлацията. Аз съм убеден, че това е свързано с еврозоната, а не, че сега се притесняваме внезапно дали нашите студенти могат да си плащат такси. Тези такси са част от тъй наречената малка кошница, инфлационна кошница и някой е изчислил, че с няколко... не процентни пункта, 0,2-0,3% пункта. Това ще изиграе добър ефект. Затова се прави така. Струва обаче на хазната. Това е дългосрочна политика да се прави за средносрочни или къси цели. Срещу това обаче, веднага ние говорихме за мобил операторите. Те са доста по-голяма част от кошницата. Така че ако въобще има някакъв малък плюс инфлационен или деинфлационен от намаляване на студентските такси, мобил операторите просто го убиват неколкократно. Как от тук нататък да се овладее инфлацията? Имаме ли време? Някой от икономическите експерти каза, че все още има време. Други казват, няма никакво време, защото до март месец ние трябва да сме постигнали критерия, ако ще влизаме в еврозоната. Да, значи на 1 април, така да се каже, Европейската комисия затваря периода, за който трябва да се смята всички критерии, не само инфлацията. И някъде в края на май, началото на юни, те ще излезат с доклад дали не само България, всъщност всички държави в Европейския съюз изпълняват мастрихтските критерии. Ние към тази дата определено няма да изпълняваме инфлацион. Категоричен съм, няма начин, защото той не е просто към тази дата, а последната година месец по месец. Ние вече понеже 9 месеца сме много над инфлацията, на която трябва да сме. Няма как за следващите 2-3 месеца да влезем в този критерий. Въпрос е оттам нататък, получаваме този доклад.
той ще каже, че не изпълняваме. Оттам какво става? Вече почват да се прокрадват в Министерски съвет, премиера Денков за това говореше. Ние ще поискаме следващ доклад. Кога обаче можем да го получим този конвергентен следващ доклад? Защото той говори за отсрочка с 6 месеца, което не било фатално по думите му. Тя няма как да е с 6 месеца, защото ние юни като получим негативния доклад, след това следващ доклад можем да поискаме някъде септември-октомври. При положение обаче, защото ние сме също в година на избори за Европейски парламент, може да има до септември-октомври нова Европейска комисия, може и да няма. Последната комисия, ако помните, се създаде чак някъде края на ноември. Говорим за сегашната Европейска комисия. А на нас ни трябва европейски комисар, за да можем да работим с нея или с него. Но да кажем, че вече има създадена Европейска комисия до есента. И по принцип наистина може това правителство, примерно септември-октомври, да поиска нов извънреден доклад. До тогава дали ще е паднала инфлацията достатъчно, аз се съмнявам. Направихте една много така далечна прогноза 27-ма година, че тогава виждате на практика влизането на България в еврозона. Просто понеже ако има редовен доклад, както ще има юни от Европейската комисия, и той каже, че не изпълняваме някакъв критерий, по правилата ние за две поредни години трябва да изпълняваме този критерий. В смисъл, ако не го изпълняваме 24-та, трябва 25-та и 26-та да го изпълним. И затова отиваме до 27-та. Там има и политически въпрос. Наистина, може да се водят някакви преговори, но ние вече трябва да сме изпълнили критерия. Господин Дянков, на финала сме на нашия разговор и чисто политически въпроси имам към вас. Разбира се, че се изкушавам да го задам. Вие готов ли сте да се върнете в активната политика? Не ви изненадвам, сигурна съм с този въпрос. Обаче и в качеството ви на министър на финансите. Завъртяха се едни спекулации. И отговорът е лесен, определено не. Живота ми е главно навън. Искам да помагам. Темата за еврозоната, влизане в еврозоната ми е близка до сърцето. Пробвахме по мое време, тогава не успяхме. Така че по тази тема в някакъв формат, но не като финансов министър. Добре, властта как трябва да отиграе сега протестите, понеже отиваме и към Биляна Борисова с земеделските производители, които блокират всички България. Всички министри трябва да са тук и да обясняват дали наистина са забавени плащания. Ако са забавени плащания, трябва бързо да се изплатят тези плащания. Говоря за коментарите на земеделските производители. Дали тези субсидии са само за този сектор или за други сектори, трябва да има разговор, но той трябва да е с доста факти. В момента е интересно, аз на път за насам ви слушах, слушах вашето предаване по тази тема. Всъщност, земеделските производители говорят с цифри, с факти, с сметки, а от страна на правителство няма някой, който да говори с това. Те са във Вашингтон. Благодаря ви, господин Дянков, за това гостуване. Ще ви очакваме отново. Симеон Дянков в студиото на Твоя ден. Отиваме сега бързо към Биляна Борисова, която